Телевизия Европа, това е предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Енергетиката, както става ясно, може да бъде един от най-качествените инструменти за прокарване на политическо влияние, за утвърждаване или отхвърляне на енергийни зависимости. Изобщо, това е поле, а и в същото време инструмент с многопосочна и многофункционална предназначеност. Впрочем, едно от нивата, на което можем да разглеждаме темата енергетика, е въпроса, възможно ли е тя да се превърне в поле за създаване на нови политически проекти, да речем тук, в България. Мой гост е Мартин Димитров, продължаваме разговора с него. Допустима ли е такава хипотеза, има ли потенциал за такова нещо? На основата на общо отношение към определени енергийни проекти да се търси и надграждане на политическа консолидация, респективно партийно строителство. То това вече се случва. Виждате, че отношението на българското правителство към Москва се промени. То смени фокуса си от Европейския съюз, какъвто беше традиционния фокус през годините, има вече завиване към Москва. И към това, което казахме с вас за Белене и Южен поток, ще ви добавя и Бургас Александрополис. Помните ли, че имаше... Че той беше първият отхвърлен проект. Така. Помните ли, че имаше един вице-премьер Дянков, който казва, ще го закрие този проект Бургас? Да. И закри ли го? Не го е закрил. Не само, че не е прекратен проекта, ами имаше предложение преди няколко години за увеличение на капитала на Бургас Александрополис. Тоест, това, което вашите зрители трябва много добре да знаят, е, че и трите проекта от така наречения голям шлем в момента се събуждат от мъртвите под една или друга форма. Което говори за ново отношение на българското правителство към Москва, от една страна, и от друга страна включва и хипотеза, за която вие говорите, за много по-голямо влияние на Москва в България в момента от това, което беше преди няколко години. Но ако това е по-голямо влияние на Москва, това означава, че то е върху много по-голям политически периметър. В същото време обаче няма признаци, че се укрупнява еквивалента на този периметър на влияние във вид на разширяване на коалиции, на общи действия. Ако не броим това, което вие казахте в първата част на нашия разговор, за това, че единодушно се гласува решението до 30 юни да се вземе решение за Белен. Тепърво ще гледаме този нов периметър. Затова трябва много внимателно да следиме трите проекта. Моята прогноза е, че сегашния български парламент по отношение на така наречения голям шлем ще гласуват заедно всичките тия партии. ГЕРБ, БСП, ДПС, Патриоти и останалите, както беше за Белен. Имам чувството обаче, че просто няма как да стане това, защото ако допуснем, че тръгнат към такъв вариант, това е прекалено дезавуиращо, тъй като не може да си говори о мандати наред срещу Бургас Александрополис, срещу Южен поток. Хайде, Белен вече получи нова интерпретация от руски в балкански, общобалкански проект с европейско финансиране, но другите два са все още под заслона на образи, които не са приемливи. Те първо трябва да ги променят като образи и след това да полагат усилия. Точно затова смениха името от Южен поток, се мина към газов хъб Балкан. Нов образ и се надяват новия образ да има по-добър имидж. Ма той и качествено е различен. Не така знам ще... дали може пряко да правим паралел с Южен поток. Така ще твърдят, разбира се, за качествени разлики. Те ще твърдят и за трите проекта, че са нови. Ще кажат, това Белене не е онва Белене. Той е вече нов проект, защото еди какво си сме направили. Ще кажат, това не е Южен поток. Казва се газов хъб Балкан. Да, ще има газ от Русия, но ще има и от други източници. За Бургас Александрополис, вероятно, пак ще сменят името. Ще кажат, това не е онзи проект. Това е нов проект сега.
Защото ето вижте, името е различно. ГЕРБ се противопостави и то на местна почва срещу Бургас, Александрополис. Референдуми, забрани за проекта, как така ще го възстановят? Колко години, господин Ковитало, ГЕРБ е на власт? Много станаха. Много. Е, що, 10 тогава, години отиват. Ако са искали, що не са закрили компанията Бургас Александрополис? Тоест ти 10 години да даваш пари за заплати, няма как да не се дават. И да я държиш тази компания, защо според вас 10 години може да държиш компанията Бургас Александрополис жива? Че чак имаш и... Качествена социална политика, че... поддържа се трудова заетост. Имате добро чувство за хумор. 10 години държат тази компания. Пак ви казвам, имаше и предложение да я увеличат чак и капитала. Не да я закриват, ми да увеличават капитала. Тоест, ти ако не планираш нещо да го съживяваш, ще му увеличаваш и капитала. Въпросът е защо? Много е важно, когато се говори по тези теми, а вие със сигурност имате не просто знанието, но и умението да го обясните сложно, в смисъл целия сложен модел. Посочване на крайния резултат, че това е така, защото има завой към Русия, за много хора не е достатъчно. Те искат да видят логиката, как се стига до такъв извод, защото пътя, по който се върви към подобен извод, е много важен. Вътре може да се окаже, че има противоречия, които опровергават крайния извод. Това ще го видим във времето. Не знаем всички факти. Нито аз, нито вие. Но ще разберем много скоро. Ама вие казвате, че това е признак за завой към Русия. Да. И ето аз искам да знам защо мислите, че това е завой към Русия. А и публиката трябва да бъде убедена. Нали, аз съм изпадал в ситуации в училище. Да. Решаваме задача по математика, аз бързам, не ми се занимава, посочвам крайния резултат и ми казват не, изведи цялото движение и разсъждение, да, как стигаш до него. Веднага ще ви кажа. Гледам и трите проекта от големия член, вече за това стана въпрос. Да. И по трите проекта има движение към тяхното съживяване. И за Белене има решение на парламента вече, че дава срок на правителството до 30 юни да предложат план за реализацията на Белен. За Бургас Александрополис ви казах, компанията е жива, дори с предложение за увеличаване на капитала. За Южен поток ви казах, работи се по газов хъб Балкан, което е новото име, което е приемствено по отношение на това, което беше Южен поток. Ще ви кажа четвърто нещо сега. Какво каза сегашното правителство по отношение на санкциите срещу Русия? Излезнаха представители, които обясняваха, че тия санкции едва ли не трябва да ги има, трябва да бъдат преразгледани. Да, до момента не са гласували по този начин, слава Богу. Се излагаме пред хората. Това са коалиционни партньори, но не са изпълнителна власт, нали? Но прав сте, да ги пуснеш тия коалиционни партньори в правителството и в управлението, това си е завой към Русия, както и да го гледаш, както и да го мислиш. Извиняйте, в момента Атака е в управлението. Атака е смущаващо и сте прав. Атака е в управлението и Атака участва във всяко едно гласуване на правителството. Те не могат да вземат решение без патриотите. Тоест, на къде ще ги водят тия хора според вас? Те ги водят право към Москва. Ами, това, което казвате, ако допуснем, че наистина е така, а тези признаци, които посочвате, дават основание да се мисли така, но тогава отиваме към един друг извод, че е меко казано неискрен политическия сблъсък в възгледи между президента Радев и правителството. Защото и президента Радев открито говори за сваляне на санкциите срещу Русия, а представители на управлението говорят, без да са емблематични за кабинета, но представители на управлението говорят по същия начин. Президента Радев е за реализация на някакъв голям шлем и политиката на правителството е в такава посока. Тогава те са си полезни. Те се легитимират взаимно. Има теми, по които очевидно и президент, и правителство ще работят заедно. По отношение на така най-вечения нов голям шлем, очевидно има голямо застъпване на интереси. Аз от това не се очудвам. Те ще вървят в една посока. Но за да създават впечатление, че българският парламент има управление и опозиция, в което аз от сега казвам, че съмнявам, в мен такова нещо няма,
Те си измислят по-маловажни въпроси, по които стават невероятни разправи. Да, обаче ако примерно в посоката на това, което казахте, че руското влияние се разширява и те първо ще го виждаме като политически реализирано влияние, ами това би трябвало да означава, че е възможно аналогично противодействие, структуриране на политически проекти, които застъпват обратната теза срещу руско влияние. Къде са тези проекти? Надявам се, че има все повече такива, защото едно нещо трябва да разберат българските граждани. Има качествена разлика между Европейския съюз и Евразийския съюз. Това е големия сблъсък. Сегашното управление зави от Европейския към Евразийския съюз. Но хората трябва да знаят едно. Не, малко пресилено. Не е завило очакване. Нека това предупреждение да се чуе. Нека да се чуе, господин Ковиталов, а времето ще покаже кой е бил прав. Дайте ми правото да предупредя. Но хората трябва да знаят едно нещо. Добрия свободен живот, инвестициите, добрата работа, свободното пътуване, всичко това е качество на Европейския съюз. Хората трябва да знаят, че средният гражданин на Русия не живее добре. Средният говоря. Не говоря за определени милиардери, така, разбира се, че това го има. Но средният гражданин на Русия, ако искате средният човек, който живее в Евразийския съюз, не живее добре. Той е много по-беден от средния европеец. Тоест, хората, които предлагат като перспектива Евразийския съюз, всъщност предлагат бедността като перспектива. Там нито имаш права, нито имаш добри доходи, нито имаш сигурност, нищо нямаш. И затова ние трябва да оценим какво имаме. Да, Европейския съюз има много недостатъци, аз също съм критичен. Съзнавам, че Брекзита се случи заради недостатъци на Европейския съюз от една страна и от друга заради лошо разбиране в Великобритания. За мен Великобритания трябваше да остане вътре и да участва в решаването на тези проблеми, а не да напуска общността. Но големия въпрос е, че Европейския съюз ще бъде, винаги е бил и ще бъде много по-добра перспектива за българските граждани. Въпреки всичките проблеми. Поне не само, че не е опровергано това, но ето виждаме, полагат се усилия в момента. България е председател на Съвета на Европейския съюз. Някак си политическото поведение, видимото, практическото, опровергава подобни страхове. Аз много ще се радвам, ако вие сте прав. Но то да беше само това решение на парламента, единодушното, между ГЕРБ, БСП, ДПС, Патриоти и който е бил жив още в Народно събрание този ден, всичките до последния единодушно да гласуват, правителството да им предложи план за реализацията на Белене, само това да беше, би трябвало сред всеки разумен човек да има вече едни основателни съмнения, че има нещо гнило в цялата работа, нещо дълбоко гнило. Единодушно ви казвам решение. 137 народни представители. Явно това показва, че има нова картина. Това до вчера не беше възможно. Не беше възможно по отношение на Белене ГЕРБ, БСП, ДПС и Патриотите да гласуват всичките заедно. Ами вижте обаче от другата страна кой? Един разпадащ се реформаторски блок, партии на традиционна или на някаква на принципа на квазарите, примигваща от старите спомени десница на парче, и тя не говори на единен глас, тя не предупреждава. Съгласен съм с вас, че и ние сме в дълг към хората. Тук сте напълно коректен и смятам, че скоро ще предложиме правилното, адекватно обединение, което да издържи по-дълго и да бъде европейския глас, разумния глас в този дебат. Ето, всъщност това е част от идеята да предложа такава тема, дали енергетиката може да стане поле за нови политически проекти. Имам предвид, ако се говори за възможен нов десен проект, доколко темата за енергетиката и изкъсване с руски зависимости, респективно предупреждение за заплахата от нов голям шлем, може да стане водещо послание на такъв десен субект? Ще бъде едно от водещите послания, защото не можем да забравим и съдебната реформа.
Не можем да забравим и проблемите в образование, здравеопазване, но ще бъде една от водещите теми при всички положения. Още повече, че има нужда от такова обединение за баланс. Тоест, ако аз съм прав, да допуснем, че съм прав и има такова залитане на властта към Москва, за да се балансира това нещо, за да се върне България към правилната посока, има нужда от ново политическо обединение, за да бъде възстановен този баланс в момента. Къде са параметрите на това? Ако имате предвид да България и демократи за силна България, това е едно. Ако имате предвид движение България на гражданите, това е друго. Нека като сме готови, което няма да е толкова далече в бъдещето, тогава да... Но нещо различно от това, което споменавам, или едно от двете? Вие сте опитен журналист и ми задавате леко провокативен въпрос, приемете и моята позиция в смисъл, такива неща се обявяват като си готов. Като си готов, имаш отговор на всички въпроси. Предварителното... Как ще има отговор на всички въпроси сега, след като не можахте да намерите отговори на всички въпроси, когато бяхте блок и бяхте във властта? Блока как ще ги намерите сега? Блока беше изграден по неправилен начин. Защо? Това е много дълга тема. Ако искате, вземете процеса на взимане на решения. Ако искате, вземете хората, които бяха пратени да участват във властта. Знаете ли, ще ви кажа, че много интересно. Аз бях един от малкото хора със следната теза. Че ние трябва да имаме, ако ще участваме въобще във властта, ако въобще ще участваме, забележете, предложим един човек, не повече. Един човек, който договаря за примерно съдебна реформа. Един човек. Тоест да откажем всичко друго. И то да го откажем знаково пред цялото общество. Тоест имате един министър, да го кажем един министър, който отговаря за правосъдие. И всичко друго публично да откажем, демонстративно. И в момента, в който не се случи, защото всички имахме съмнение, че в съдебната реформа ще се случи, тогава това да ти е ясния повод да кажеш да, ние това ни беше най-важно. Вие нямахте ясна концепция за съдебната реформа. Много, напротив, много добра концепция. Изобщо нямахте концепция. Ето, аз вчера водих такъв разговор и ми е интересно, вие казвате, напротив, имахме много добра концепция. Имаше ли във вашата програма записано, че 2 години след началото на мандата на обикновеното народно събрание се излиза от властта и се тръгва към избори за Велико народно събрание? Да, имаше го това. И защо не го направихте? Трябваше да го направим. Защо не го направихте? Защото така беше изграден реформаторския блок, че да не може да бъде взето едно такова решение. Но, ще ви кажа какво направихме. Ние направихме нещо, което никой друг не го е правил. Заради ценности, заради това, че провалиха съдебната реформа, ние станахме и напуснахме и излезнахме. Кои вие никой... напуснахте? Част от реформаторския блок, да. Друга част остана. Хубаво. И си довършиха. Добре. До край. Аз говоря за нас, за тази част, която напуснахме. Защото това България не виждам. Виждате, че има вкопчване във властта. Не, не виждано. Имаше го още 91-а година. Групата на 39-имата напусна и не подписа Конституция. Това е за новата българска. Че това също е нова сега. Добре. Не, това е част от прехода. Но тук говорим за друго. Може ли някой ясно да каже на глас от реформаторския блок каква ви беше концепцията за статут на главния прокурор? Различен от този, който е сега. Имахте ли такава? Имахме, разбира се. И каква беше тя? Аз не съм най-големият специалист по правосъдие, да, но ще ви отговоря. Да, да, знам, разбира се, ще ви кажа. Как си го представяхте? Значи, едно от нещата, които искахме, е да има отчетност на главния прокурор. И как се постига тега това без промяна в Конституцията? Ами, вие знаете, че ние бяхме внесли промяна в Конституцията, която беше много урязана и тогава, виж какъв беше проблем. Как? Чакайте, случи се следното нещо. ГЕРБ имаха тогава своя избор. Да гласуват с нас или да гласуват с БСП и... Не, чуйте ме вие сега. Или да гласуват с БСП и ДПС. Те избраха модела на БСП и ДПС. А вие какво предложихте? Предложихме много неща. Предложихме отчетност на главния прокурор. Те предложиха 2 пъти да се отчита. Ама не, вижте, друг вид отчетност. Аз говоря за такъв статут, при който той е пълноценно отчетен, включително като аналог на парламентарен контрол с възможност да бъде сменен. Имахте ли такава идея? Да, имахме такива идеи. Имахме категорично идеи да може да бъде сменен главният прокурор. От кого? Сега тук имаше различни
хипотези. Затова ви казвам, че нямахте яснота, защото идея да бъде сменен означава Велико народно събрание, което променя, тъй като това променя организационната структура около главния прокурор. А вие направихте отказа, може би както обяснявате, замисъл и структурата е била така построена, че да не може да предизвикате избори за Велико народно събрание, но така или иначе не го направихте. Ние бяхме хората, които искахме Велико народно събрание. Вижте, и как ще вижте, ги... вижте какво е честно към хората. Кое? Честно е, като си там и като видиш, че твоите идеи не се реализират, като не се случат твоята съдебна реформа, като не се приемат нашите идеи за отчетност на главния прокурор, защото те не бяха приети, като не се приемат нашите идеи да може да бъде сменен главния прокурор, защото това също не беше прието, взехме си шапката и си тръгнахме. Това означава ли, че е честно към хората? Освен темата енергетика, която казахте, че ще е една от основните на новия проект, темата за Велико народно събрание също ще бъде една от основните ви теми. Това е тема, по която ще вземем решение, но аз съм сигурен в едно нещо. Ние няма да отстъпим от нашите идеи за съдебна реформа. Защо? И няма да отстъпим от нашите идеи за реформа на прокуратурата. И ако, това ще го кажат юристите, нека всяка жалба да си знае ГЕО. Не ме питайте по всички въпроси да ви дам край на компетенция. Дошъл сте тук. Но ще ви кажа следното нещо. Ще ви кажа следното нещо. Ако без Велико народно събрание не можем да направим тази отчетност на прокуратурата, разбира се, ще поискаме и това. Тоест, ние от нашите идеи за съдебна реформа няма да отстъпим. Добре, благодаря. Мартин Димитров беше мой гост в Свободна зона. Сега предстоят новините по телевизия Европа, след което отиваме към прочит и анализ на една велика, вече преведена и на български език, огромна книга изследване «Възход и падение на Третия райх». Какви са днешните поуки от тази книга?